И здравейте, приятели, аз съм 244 следи. Това е 7-ми епизод на поредицата ми от Грола Гардан. Проиграх си малко, между другото, и ама вече виждам, че дървото ми се ябълката е пораснало. Тук то ми кифтва нещо. Това бе? 5 кила. Нали без да... Да аз наболна, дали някои от тия работи ги посадих в миналия епизод. Но поиграх и вече... Тази тиква не сте видели в миналия епизод, но взех тиква и това ме наслаждава да дойда на Seed Shop-а. Да видя какво има. Какво е това дафодил, бре? Какво е дафодил, бе? Взел ми това. Окей, отново имаме ново нещо, което е просто супер. Дай го съдиме това. И то е Winter Stuck Pepper. Ти как се кажеш, бро? Бро, тук е отиде. Не, дед ми гифта нещо, ама сега то дафодил. Не знам какво представлява. Е тук. Тук сложно. Така слагаме сега тази тиква. Колко е? 11 кила. Искам да видя... Всичко ми вземе, брат. О, 24 000, добре. Окей, тук това ми е пораснало. Между другото, хора, на 29 юли ще правя нова поредица. Няма да казвам на каква е, вие ще предикнете. Но, нали, то няма как да познаете, но да, но на 29 юли ще правя нова поредица. О, вот. Вот и това ли са лалета, брат? Сериозно ли? Апъл. Дървото с ябълките. Ябълкото дърво. Seeds. Мой сидове има ли? Мина ли? Не, още не. Не. Искам още бамбук. О, кактус! Това се разструва много, обаче. Сега, като някакво да правим, разглеждаме градините други, това го знаете. Сега искам да скача на този кактус. Къде няма как да скачам кактуса, качвам се тук. Чакай, стой сега. Искам ме отгоре скача, брат. Опа! Добре, качих се тук на това. Не, нападай го. Защото това не знам. Трисераптос. Тук какъв то паркур, да си го измислих, не знам. Бро, какъв то паркур, бе. Това не е Грола Гардан, това е Грол паркур. Грол обе това. Опа! И дами и господа, изкачихме се. Са, идем тук. Какво стана? Сериозно ли това? Това още много зле. Хора, трябва да запълня и цялото ето това, така че сега тук мисля да съда отново домати и боровинки и строберта, за да го запълним. Днеска ще го запълним, така че сега купувам всичко. Домати 3. Домати 3 си ги пазя. Боберта едно сериозно ли? Строберта и морква. Купуваме каквото видим. След амиято нови сидове. Са, първо, всичко ще си такова да съдим. Къде са ми сидовете? Чакай, бе! Много ми лагат това. Къде са ми сидовете? Долу ли? Ма гледай как ми лагва, бе! И твоята кожа, значи. Гледай. Гледай, ама, шо ми лагва така, бе? Съм те проча ми лагваш. Въркера ти.
Асидове. Сте сидове да дзега. Ето тук има са. Млади. Са. Аре, стробертата ще са. Пак ето тук. Доматите този път са тук. А блубертата ето тук. Кератите имат си две места. Гиршоп. Гиршопа не ме интересува. Ама се пак да ходим да го видим. Дори не знам какво представлява. Бил чак къде е, бро. А па хора, аз пак не мога да си купа някаква косметика, защото нямам пари. Ако не ме мързи или ако ме мързи, ама да кажем, че е задължително да е. Ако ме мързи или ако не ме мързи, ще седна и ще правя пари до 1 милион. За да взема ще е до тия работи. Това пък какво е? Някакво бали за 750 хиляди. Това е яко между другото. Това е много слоника. Долу балите. 750 хиляди. Между другото хора, не търкво ще е якото. Сега събера 750 хиляди, Сега в това видео много гранче има. Аре, сега ще съберем 750 хиляди, няма после. Не, няма в другия епизод. Сега ще съберем. Хора, сега ще се видим не след малко, после. Хора, отказвам се, малко се изморих. Много малко долари. Аз много събирам. Плюс това ми се доспа, защото погледнете колко часа, моля ви се. Погледнете колко часа. Какво да правим? Аз си чупа. Я го видим. Керати. Вземе. Строберта, блюберта, всичко. Домати, брат. Един. Па надолу. Нищо. Отиваме ги засаждаме. Засаждаме ги. Доматите тука. Блюберта. И строберта. Окей, сега села на тази простотия. 27 долара, окей, супер. Добре, сега. Нека да видим градите на другите. Това не знам между другото за какво е. Къде сте? Как ги правите тези работи, човек? Виждах ли се коса? И пак я още същия капалмата. Така на ефира. Искам да видя отдалече моята градина изглежда добре. Да скача така то бамбук. Качи се, бе. Аре, качи се, бе. Да, още малко, готово. Па не изглежда зле, какво? Окей, не е зле, бе, не. Добре, не е зле градията от страни. По това взе, че ти зле много як, между другото, ами си тук сам се разходих за градината. Някаква цветка. Това е Rainbow Blueberry. Сидове, трябва да... Няма ли бързо това време, бе, бро? Хора, аз няма да си купа нито една козметика, тъй като адски много не ми се играе. Ама трябва, да завършим тази проекция. Какво? Те останаха още някакъв епизод, хора, и свършваме. Де съм сега? Добре са. Ето как ми се гледа. Какво само коментира как ми се гледа градията, брат?
Дай да правя пари, дай колектора работата, какво се правят тук? Ма то видеото е друго, да вземеш всяко време нещо ново, нещо се седиш, нещо се чуеш. Не брат, само едно също. Мисъл, окей. Сега, ще се запълня градията в следващия епизод, което ще е нали ново. Ама трябва да се случва и нещо ново, а не? Вече си го направил, което е тъпото. Заради това. Сега. Дай да се на тия работи. Да ги продадем. 5000. Гледате ли за какво става въпрос? Вил. Какво е вил, бе, брат? Къпчелата ли да... Пошечето. Dragonfly. Divine. Не мога ли да взема, брат? Не, трябва да ме такива. Еми хора, това мисля да е епизод за днес. Абонирайте за канал с камбанката. И айде, чао, очаквайте епизод 8, не знам кога. Но да, това беше епизод за днес. Абонирайте се, 70 абоната в Face Review. Айде, чао.